Здравейте, аз съм Иван Манков Гатак и в това видео искам да си поговорим за една технология, която присъства вече в почти всеки един телефон и таблет и е доста често използвана и така общо взето иновативна, въпреки че понякога е малко плашеща. И това е положението, локацията, така наречените GIS системи, географско-информационни системи, приложения, които са свързани и тяхния начин на работа е пряко свързан с географското местоположение на устройството, на човека и така нататък. Принципно няма да мога да направя доста задълбочени серии за GPS и локации и така нататък в тези серии, защото първо вече съм извън времето, което принципно предвидихме, но няма проблем за това. Не искам да става прекалено дълго, второ сме на ниво начинаещи, трето, наистина тук нещата могат да задълбаят много. Защото, нека сега си поговорим малко на теория за какво иде реч. Значи, GIS или въобще този тип информационни системи не са свързани само с GPS. Много хора от вас си мислят, че нали, GPS е единственото нещо, което може да използваме и един вид, хайде се, човека да си пусне GPS, ще му вземем там географските координати и всичко работи. Да, де, въпросът е, че GPS не е единственото устройство. Единственият начин, единственият провайдер, запомнете тази дума провайдер, на съответната локация, защото може да бъде клетката на GSM, може да бъде wireless. Напоследък се появяват и много интересни устройства, които разчитат на дребни отклонения в магнитното поле и се оказва всъщност, че всяка сграда има собствен уникален магнитен шаблон, който може да бъде използван за ориентация вътре в самата сграда. Има комбинация между акселерометър и жироскоп, които нали, започват от начална точка и следят движението на обекта и така нататък. Тоест има много различни провайдери и всеки от тях има предимства и недостатъци. Ако хванем GPS-а, той е възможно най-точният в момента по отношение на самата точност, нали, колко метра вляво в дясно отклонение ще даде. Въпросът е, че GPS-а първо има нужда от открито пространство. Ако влезете в сграда или в гора, забравете да работите с GPS. Има огромен разход на батерия. Огромен разход на батерия и причината за това нещо не е някаква световна конспирация, ами чисто физични такива пусти закони, които някакси не могат да бъдат прескочени. Той е точен, той може да даде височина, както и положението, нали? Той може да даде позиция в три измерения, т.е. широчина, дължина и височина. Въпросът е, че отива страшно много ток и трябва да бъдем навън. Отделно, може да вземе географско положение спрямо GPS клетката, която непрекъснато телефон е свързан с нея, така че това нещо по отношение на разход на батерия не е нещо, кой знае колко тежко. Въпросът е обаче, че там точността варира от няколко стотин метра до няколко километра, в зависимост колко клетки има отстрани и там не може да бъде определено положение по височина. Имаме през wireless, т.е. Android телефона сканира всички wireless и взима тяхните MAC адреси, праща ги на един сървър на Google и Google просто знае тези MAC адреси къде се намират географски и връща информация, която е приблизителна. Така че това е един от най-неточните варианти. Между другото, доста по-неточен от GPS клетките. GSM клетките, извинявайте. Има варианти вече, както казвам, и по-екзотични, нали, с акселерометри и жироскопи. Но всичките тези провайдери по-обикновено ги има по телефоните. Сега за жироскоп и акселерометър не винаги го има, за магнитните отклонения не винаги ги има алгоритмите. Но GSM клетка, wireless и GPS обикновено ги има в Android телефоните. И тук идва сега момента, кой точно трябва да изберем, кой провайдер трябва да изберем. Дали ни трябва изключително точна локация или може в крайна сметка да решим да не убиваме батерията на човека за 30 минути или за 2 часа и просто да дадем малко по-неточна локация. Тоест тук има един много деликатен баланс. Също така има много оптимизации, които могат да бъдат направени, много алгоритми, много различни техники, които всъщност наистина са необходими да използвате, за да може да направите нещо практично. Не си мислете, че ако просто вземете данните от GPS-а и карате потребителя GPS-а винаги да бъде включен, ще направите това, което искате да направите. Вие ще имате данни, но това няма да бъде практично приложение. Така че, просто искам да уточня, че в този урок, т.е. две неща. Първо, в този урок ще ви покажа как да работим в най-базовия принцип, т.е. как просто да вземем информация от някои от провайдерите. Нататък, за напред, извън рамките на тази урок или на тази серия или към допълнение към нея, ще направя вече допълнителни видеа с различни техники, с различни оптимизации, които наистина трябва да използвам и трябва да направим неща, които съм научил през времето на ползване и на разработка и четене. Така че до тогава надявам се да ви е озряло това нещо в главата. Не си мислете, в смисъл, когато започнах да се занимавам с GIS, морето ми беше до колени. Си викам, това е елементарно. Взимам едни координати, нали, двумерни координати, налагам ги по някаква карта и в най-лошия случай, нали, трябва да решавам, нали, примерно отстояние на две точки, примерно в сфера, което е, нали, изключително елементарно. Въпросът е обаче, че нещата се оказаха доста по-сложни, така че не тръгвайте с голямата кошница. Има много неща, които трябва да вземете в предвид, за да може да направите нещо наистина практично. Базовата концепция
функция наистина е това. Нека да вземем ини координати и да правим с тях каквото си искаме. Било то с геометрия или с стереометрия. Въпросът е, че взимането на тези координати не винаги е най-практичното нещо. Така че, нека да започнем между другото в този урок да ви покажа как се взима информация от някои от наличните провайдери. И вече по-нататък ще ви покажа различни техники на оптимизация, нали, примерно частично включване на GPS, следене за, т.е. обновяване при промяна на отстояние, примерно нотифицираме когато е минал 1 км от предишното ми положение и всякакви такива други вратки, които може да направим. Сега, принципно, за да вземем положението, няма значение от кой провайдер, било то GPS, било то мрежа или каквото да е било, трябва да имплементираме един интерфейс, който се нарича Location Listener, нещо, което идва вътре в Android, и да реализираме няколко метода. И след това този Location Listener, който сме го реализирали, трябва да го подадем на едно нещо, което се нарича Location Manager. И Location Manager, когато прецени, че има нещо, което този Listener трябва да получи като информация, нали, примерно GPS е променил положението си или каквото да е било друго, извиква съответния Listener. И понеже това нещо е интерфейс, както казах, единствен начин, т.е. един от начините да го имплементираме е през клас. Така че нека да направим един клас. Той може да бъде вътрешен клас, може да бъде някъде другаде, както искате, технически ограничения няма, ще го направя вътрешен клас и ще го направя един клас и ще го кръстя My Location Listener и той не е екстента, трябва да имплементира, защото говорим с интерфейси Implements Location Listener. И всъщност това е всичко, което трябва да направим. Е, естествено, трябва да имплементираме съответните методи и да реализираме някаква логика в тях. Сега, имаме 4 метода, които са задължителни, които трябва да присъстват, има още няколко допълнителни. OnLocationChanged. Това нещо ще се извика, когато имаме промяна на локацията спрямо някой от провайдерите. Няма значение дали е GPS, дали е GSM клетка, дали е wireless. Тук говорим за провайдер като цяло. След малко ще ви покажа как, нали, казваме, окей, искам да слушам само за GPS или само за мрежа, но принципно, когато има промяна в положението, си вика ето този метод. Значи тук трябва да напишем това, което ни интересува, т.е. кода, който ще обработва съответната локация. Ето този аргумент, arg0, който всъщност е малко тъпо кръстено, но това е един обект, който съдържа в себе си географските координати, т.е. широчина, т.е. latitude, longitude и всичките тези неща, които може да ги използваме, за да реализираме нашата логика. Това нещо ще бъде изпълнено, когато имаме промяна в съответната локация. Този onProvider Disable ще се извика, когато потребителя или системата изключи някой от провайдерите. Примерно потребителя изключи GPS-а си. Ето този метод ще бъде извикан и тук като аргумент ще бъде подаден примерно GPS или примерно изключи мрежата, защото за да може да бъде направено проследяване по GSM клетки, трябва да има GSM клетка включена. Така че това нещо ще се извика, когато някой от провайдерите, всички налични провайдери на телефона се включи или изключи. OnProvider Enable е точно обратното, когато някой провайдер се върне обратно. Всъщност това е мястото, където слушаме за подобни промени, защото, разбирате ли, принципно трябва да направим един такъв алгоритъм, който взима всички налични провайдери и от тях, от наличните, избираме кой е най-удачният за това, което искаме да направим в момента. И принципно, когато има промяна на някой от провайдерите, трябва този алгоритъм да сработи отново, защото може да се е появил по-подходящ или някой, който сме използвали до момента, да е излезнал. Така че това е идеята на тези два метода. И OnStatusChange е метод, който ще бъде извикан, когато има промяна в статуса на някой от провайдерите. Значи, провайдера може да е включен, но и може да има промяна в статуса. Примерно GPS-а може да е включен, обаче влизате в тунел. Той губи сигнал от сателитите. Ето това е промяна на статуса. Самото устройство, самия провайдер работи, но неговия статус е временно променен. И има няколко различни статуса, които, нали, може да бъдат върнати. След малко ще ви покажа как става точно, как се идентифицират. И всъщност този метод може да го използваме, ако нашето приложение наистина, примерно в real time, трябва да отчита непрекъснато, в реално време, всяка една секунда, нали, отмествания и всякакви такива чудеси, за да може, нали, да си погрижиме и да знаем, че всъщност този провайдер по някаква причина вече не може да работи или се е върна обратно да работи. Така че това е цялото нещо. Сега, ние имаме My Location Listener. Въпросът е, че това, което трябва да направим в момента, е да направим инстанция на този Location Listener, така че нека да направим всъщност едно свойство, което ще бъде, ще го направим private my location listener и нека да кажем, че Location Listener е равен на new my Location Listener. Сега, този Listener, по този начин е така, ако изпълним кода,
честно казано, нищо няма да се случи, защото, както казах, този listener трябва да получи информацията от някъде. Ние трябва да регистрираме този интерфейс, този location listener, някъде в нещо, което в крайна сметка може да му прати съответната информация. И това нещо е наречено Location Manager. И това нещо е вградено вътре в съответния Android. Нека да направя още едно свойство, което ще го кръстя. Той ще бъде от тип Location Manager. Ще го кръстя LM за по-кратичко. И Location Manager, между другото, се взима през Get System Service. И тук трябва да подадем името на сервиса, който искаме да вземем. Значи Get System Service е метод в Activity-то и може да вземем различни сервиси, които ни интересуват. Нас ни интересува Location Service. И неговия ключ се намира в контекст, в обекта контекст с главно си. Забележете, че е с главно си. Location Service. Това е нещото, което ни интересува. Тоест, по този начин, да, разбира се, трябва да го кастнем, по този начин ние взимаме съответния Location Manager. Нещото, което централно въобще в целия Android работи, слуша за проява на провайдери, смяна на позиции и така нататък. И в момента, в който има промяна на позицията, той обхожда всички листенъри, които са регистрирани и им извиква съответния метод със съответните данни. Така че, това, което трябва да направим, е да сложим този Location Listener за този Location Manager и само, че това нещо силно ви препоръчвам да го направим в Resume метода заради лайфсайкъла на съответното Activity, така че в OnResume, само да го намеря, OnPause, OnResume, да, в OnResume пишеме следното нещо: LM set всъщност, извиняйте, request location updates, да, извиняйте. И тук всъщност имаме няколко различни опции. Всъщност, нека да видим какви са различните опции. Имаме request location update, който взима няколко различни параметра и всъщност това, което нас не интересува, е втората опция. Другите, между другото, се използват по различен начин, защото вижте, има няколко, пак ви казвам, може да се стигне до много сложни решения по отношение на правилното взимане на провайдерите, правилното работене на данни. Така че хората, които пишат Android, са наясно с това нещо и са предвидели много гъвкави API-та, които позволяват да направим на практика каквото си искаме. Имаме single update и всякакви такива чудеси. И това не е нещо. Тези проблеми не идват от това, че примерно Android са направили някаква глупост или нещо подобно. Тези неща, за които, нали, избягвам да ви говоря в това видео, да не ви объркаме, въжат и за iOS, въжат и за Windows Mobile, въжат за всичко. Това са си принципно с проблеми и решения, които просто съществуват в природата. Така че, може би някъде има някакви по-готови библиотеки, които са ги решили, може да ги използваме на готово, но все пак искам да ви дам базовата информация, да видите как работи механиката отзад, да разберете чистата механика и след това да почнете да градите разни нещица с нея. Така че това, което ни интересува в този случай, в този урок, е втората опция, която взима 4 параметра. Първото нещо е съответния провайдер. Значи, какво значи провайдер? Тук трябва да кажем кой от провайдерите ни интересува. Дали е GPS, дали е мрежа, дали е wireless, дали е нещо друго. Така че, ако искаме, ние задължително трябва да покажем поне един, отиваме в класа Location Manager и казваме, че искаме да използваме GPS провайдера, ако искаме GPS провайдера, или Network провайдера, ако искаме да използваме мрежа с wireless. Така че, в случая ще дам GPS провайдера. Второто нещо е минималното време. Тоест, тук може да кажем, не ми обновявай позицията повече от един път на 10 секунди, примерно. Всъщност, или на... Тук се резултата, между другото, е в милисекунди, така че ако искаме 10 секунди, трябва да напишем 10 000. Тоест, тук ще получаваме един апдейт примерно на 10 секунди. Ако напишем 0, ще получаваме максимални апдейти непрекъснато, колкото си може по-бързо. Внимавайте, тук не пишете 0, защото наистина ще получите възможно най-точната информация и примерно ако това нещо го използвате за каране на автомобил, нали, за навигация в автомобил, дори и тогава всъщност е малко прекалено, освен ако не карате спортен автомобил с 300 км в час или нещо подобно, но тук тази цифра се намира с практика и тестове какво точно ви интересува вас. Аз това, което ще направя, ще сложа 1000. Минималното разстояние. Значи, минималното разстояние е един много хитър трик, който също ще спести батерия. Казвате, окей, не ме нотифицирай, ако не е изминато, примерно, разстояние от 1000 метра. В момента, в който регистрираме този листенър и се появи първи апдейт, т.е. има засечена локация,
тогава този location manager ще запомни тази локация, ще види, че следващата локация трябва да я прати чак когато сме излезли, сме минали 1000 метра. И когато миним 1000 метра, и в нашия случай, нали, и една секунда, което съм го дал, чак тогава ще бъде извикан. И другото нещо, вече последното, което трябва да дадем, е location listener, т.е. нещото, което трябва да бъде извикано, след като се появи тази нуждата от този апдейт, за да може нашия код тук да го прехване. И всъщност, нека сега да понапишем малко, просто няколко реда код, които да видим тези функции, как работят, всъщност какво връщат, и ще го направим по възможно най-елементарния начин с викането на toast, и ще направим малко copy-paste между другото, за да не ви да не си губя времето. Така че проверяваме дали location съществува, защото сега принципно не би трябвало да се случи ситуацията тук да дойдем с new, но все пак е възможно, не, тази проверка не пречи. И правим един toast и казваме, че okay, location changed, latitude е станало на get latitude, latitude е равно на get longitude. Тоест това е цялото нещо. Това е начинът да вземе дължина и широчина. Следващото нещо, което е onProviderDisable, общо взето пак ще извадим един toast, просто ще кажем кой е провайдера, ще извадим името на провайдера, който е изключен. При включване на провайдера ще извадим текста на, т.е. името на провайдера, който е включен, и в различните статуси, между другото, ще използваме съответния код, който между другото съм го взел от интернет, съжалявам, че не мога да дам кредит и просто го копирах от интернет и не мога да дам линка, т.е. ето този ето тези методи, просто тяхната реализация. Много съжалявам, ако автора си ги разпознае, нека да ми прати някакъв смисъл да ме нотифицира, ще сложа линк или съответния кредит към него. Просто не седнах да ги пиша на ръка. И всъщност това е всичко, което трябва да направим. И сега, ако изпълним този код, би трябвало всичко да работи. Всъщност би трябвало ли да работи? Нека да видим какво ще се случи. И имаме веднага грешка, и причината за грешката е, да видим, фатална грешка, значи нещо тотално изтрещяло. Така, ето, ние се опитваме да използваме GPS. Въпросът е, че ние сме казали в манифест файла, че ние искаме право за GPS, така че отиваме use permission и даваме find location. Това е permission, който трябва да зададем, ако искаме да използваме GPS. Така че след като дадем правото в Android, в манифеста, нека да стартираме кода отново и да видим какво ще се случи. И така, стартира, нищо не се случи, нямаме никакви грешки, което е добре. И сега, как да симулираме в крайна сметка на емулатора, че имаме някаква промяна в GPS? Отиваме в DDMS. Ако нямате DDMS, това да го минимизирам, да има малко повече място. Ако нямате DDMS, отивате в Window, Open Perspective, Perspective, и тук давате на DDMS. Значи DDMS има един момент, един таб, който се нарича Emulator Control. И от тук може да правим емулации на различни неща. Примерно, ако искам да емулирам изпращане на SMS, пиша номер, от който би трябвало да дойде този SMS, и пиша някакво съобщение в момента, в който дам на Send. Ето го, отгоре, съответния SMS, едно е получен през мрежата. По същия начин може да симулираме обаждане през телефон и така нататък, но това, което може да направим, е да направим симулиране на GPS, промяна на GPS координати. И сега, когато натисне този send, тези координати ще бъдат изпратени с едно GPS или някой от провайдерите е променил, е получил информация. И виждате ли как, когато го изпратих, веднага този listener се извика и съответните координати се промениха, ако го направя на 121. Ето, съответните координати се промениха. И по този начин, да, и тук веднага се появи иконката, че всъщност GPS работи и всякакви такива работи. И сега, ако отида примерно ето тук и кажа, че не искам GPS-а да се случва, да слушам за GPS, виждате ли как се появи веднага надписа, че провайдер е излезнал от възможните списъци, защото така сме направили да работи. И когато го върна, се появява съответния, изпълнява се съответния код, че имаме промяна в провайдера. Така че това е базовия начин за работа, за взимане на съответните GPS данни. Между другото, същата информация ще се върне, дори, нали, да използваме вместо да използваме GPS, да използваме Network. Всъщност, вие пак ще получите някакъв
latitude и longitude. Със сигурност въпросът е, че те просто няма да бъдат чак толкова точни. GPS дава възможно най-точните данни от всичките провайдери, които в момента имаме. Няма значение дали сме на GPS стандартна система, дали сме на GhostNav или на нещо подобно, или на някоя друга екзотична експериментална. Цялата идея е да се сведат тези неща до latitude и longitude. Така че, това, което се иска от вас, защото GPS така ли че трябва и се налага и общо взето има приложение, има много реализация в мобилните приложения. Съветвам ви силно да седнете и да се позанимаете с това нещо, защото голяма част от проектите, с които ще се занимавате, на едно или друго ниво с Android, ако искате да се занимавате професионално, ще съдържат в себе си някакъв елемент на локация. Било то заради сигурност, било то заради следение, било то заради чисто изискване по отношение на софтуера, който правите. Така че сядате и си увеличавате общата култура по отношение на какво е latitude, какво е longitude, т.е. съответно елементарни неща. Какво е карта, ориентиране по карта, координати по карта. Трябва и малко геометрия, разстояние между две точки, диаметър на сфера. Общи неща, примерно за GPS, как работи, защо в крайна сметка, като си преместим на север много или на юг много, то тогава разстоянията стават по-малки. Смисъл, ако ви върне една секунда, примерно, широчината, тя може някъде да бъде 1 км, някъде може да бъде 10 метра, в зависимост от това къде се намирате по земното такова. И всякакви ни такива чудеси, които в крайна сметка ще ви бъдат необходими в последствие тези данни да ги използвате правилно. Защото тук получавате две числа, които са флоутове. И евентуално три, ако разботим и с височината. Тези трябва да ги вземете и да ги превърнете в нещо подходящо. Примерно искате да намерите точка на картата или на глобуса и да измерите разстоянието до друга точка, защото примерно искате да покажете списък с 20-те най-близки кафенета или ресторанта. Да, но земята не е плоска, земята е сфера. Полусфера, всъщност сега даже така, тя е елипса. Всъщност имаше специално име точно какво е земята. Там работят малко по-различни формули. И тук има два проблема. Просто искам да ви обясня какви са проблемите с GIS системите. Значи, първо, трябва да внимаваме много да не съсипеме батерията на потребителя, същевременно обаче да взимаме максимално точна информация. Второто нещо, което е от много голямо значение, е как ще използваме съответната информация от чисто математическа гледна точка, от чисто геометрична и стереометрична гледна точка, защото там има и такива особености, че земята не е плоска, тя не е равнина. И оттам се получават и много интересни задачки, които математиците отдавна са намерили решението, но в крайна сметка ние трябва да ги реализираме вътре. Трябва да знаем, че съществуват, да се съобразим с тях, да ги пресметнем, да ги включим като отклонение и чак тогава вече да изкараме съответния резултат с някаква увереност. Така че мисля, че това е достатъчно за този урок, просто с няколко думи набързо правим си My Location Listener, имплементираме четирите метода, които трябва да имплементираме. Тук, между другото, не влезнах в детайли за OnStatus Change, защото мисля, че нещата са си доста ясни. Просто проверяваме по константа дали сервис, т.е. статус се е върнал към Available или просто Auto Service или Temporary Unavailable, зависи от провайдера, зависи от статуса. Затова не влезнах в детайли. И този, който пише толкова нахално, сега ще отида. Да, извинявайте за което. И след като си направим Location Listener, развиваме си Location Manager, който между другото се взима от контекста. Get System Service е нещо, което е свързано не с Activity, то с контекста, така че това нещо може да го вземем и от сервис. Не от Activity, може да го вземем от сервис. И обикновено в сервис са местата, където се пишат се пише кода за слушане, за промени в локацията. Първо, че е на отделна нишка, първо, че може да работи отделно без нашето приложение и в момента, в който примерно влезем в някаква локация, която не интересува да бъде стартирано нашето приложение или потребителя да бъде нотифициран. И всякакви такива работи. Регистрирате го и общо взето това е базовото нещо. Сега съветвам ви да седнете малко да си поиграете в тази базова версия и ако имате истински андроидски телефон, напишете нещо базово, което примерно да логва вашата позиция. Сложете си го телефона в джоба, движете се с него през деня и се играйте с различните опции, с GPS и с мрежи и така нататък, за да може просто да разберете какво значи хабене на батерията, просто да усетите кое колко точно дава информацията, кое колко е добро. Кога GPS е подходящ, кога не е подходящ, направете си някакъв логър или нещо подобно, за да може да имате някаква информация, върху която да базирате вашите наблюдения, за да може да придобиете представата. След това, като знаете на практика кое как работи, е много лесно, не толкова лесно, но вече тези решения ги има, просто трябва човек да ги прочете, да ги научи един път и да ги реализира, за различните вече техники за оптимизация и така нататък.
Това е достатъчно за този урок. Просто исках да ви дам информацията, защото това е много често използвано. Въпросът е, че много хора скачат с главата напред, защото им изглежда елементарно, а всъщност не е елементарно. И тогава всички са разочаровани. И той като програмист, и възложителите на проекта, и най-вече потребителите, защото, повярвайте ми, ако сложи приложение, което ми издухва батерията за един час, е това приложение просто ще изчезне от телефона ми с такава скорост, че чак няма и да се усети. Така че, очакваме в следващите уроци. До скоро!